никога няма да заставам за партия или човек или ръководител, който не е спасен, новороден последовател на единствения Бог Исус Христос. Ама няма да си казвам, ама той е добър човек, ама той ще спаси България, защо той така ще направи, защо той може Бог на там да се спаси. Не. Сега, единственият, казват тук, единственият Господ и Бог, който е Исус Христос. Нали разбираш, че християнската религия е кочина. Абсолютна кочина, която е идолопоклонническа кочина, пълна с свине и прасета и банани. Абсолютни глупаци и 100% завършени загубеняци. Защо е така? Защото ти не си четат техните Евангелия. Вашия Господ бе, Господин. Вашия Господин казва ясно. Говоря до такива маймуни и цитирам. Буквално цитирам. Какво не слушате вашия Господ? Обаче слушате некви тимотеевци, павлевци и тем подобни греко-римски, не знам какви са. С изключение на Павел, който е наш човек. Първо, във Второзаконие или Бемибдар, Второзаконие, това е общителна книга, пета книга от Моше Рабейно, да бъде благословено неговото име, както бъде благословено името на Хашем, който той е единия Бог. Във Второзаконие, 4 глава, 1 стих, казва следното. Сега, шма, слушай, Израилю, повелените съдбите, които ви учат да вършите, да живеете, да влезете, да наследите земята, които ви дава Хашем на бащите ви. Тоест, Бога на Авраам, Исаак и Яков, Хашем. По-надолу. Второзаконие 6.4, 6 глава, 4 стих. Чуй проче, Израилю, и ако вие християни сте новите израелтяни, недоряслици такива, а вие вече си имате и за такива и сте захвърли. Исраел, най-всемогъщото проявление на Ел Лохим, което е Исраел. Вие сте пълни 100% и загубеняци. В Второзаконие 6 глава се казва: чуй проче, Израилю, Господа твой Бог да пазиш всичките му повеления и заповедите му, които ти заповядам, ти, сина ти и внук ти, през всичките дни на живота си, за да ти се продължат дните. И внимание! Моше Рабейно, най-големия сред всички пророци. Исус е въшка, абсолютна въшка. Пацулакис, пред това какво е Моше Рабейно. И Моше Рабейно тук казва следното. Слушай, Израилю, и Ют, и Кей, и Вав, и Кей, нашия Господ Бог един Господ е. Да възлюбиш Господа твой Бог с цялото сърце, цялата си душа и всичката си сила. И момент. Веднага Исуската потвърждава тези неща. Йошка, вижте, и вие, недорасли такива, които се наричате християни, не искате да слушате вашият. Не искате да слушате вашият Господ, който ето тази го обяви за един Бог. Това е духовна